Само за около 2 часа доброволците с общи усилия успяват да засадят дръвчета не само в парка в центъра на Килифарево, но и на още няколко места в града. Най-малкият ми участък беше на 3 години. Имаше няколко деца от 10 годишна възраст, имаше няколко тинейджера и другите около 20 и 30 годишни по-възрастни. От училището имаше учители, които се включиха, ученици също така се включиха. От кметството в Килифарево се ангажират с поддържането на вече засадените нови дръвчета, както и със следенето за вандалски прояви. Аз се надявам гражданите и децата да ги запазят. След като бъдат готови алеите в парка и част от съоръженията, доброволците планират и втора кампания за засаждането на още дръвчета.